Малката Кики си хапваше и си вървеше към в гората. И какво видя? Това е Лабубо. Какво да оправя с него? Изглежда много мръсно. Я, какво иска да ми каже? Ти идваш чак от Япония и си мигрирал през океана? Не е ли от Китай? Не, той каза, че е от Корея. О, Корея! От Южна Корея. Аха, и си виждал Джени? What? Добре, нека да те почистим. Така, време да вземем нашите мокри кърпички, които са антибактериални. И разбира се, трябва да си вземем и малко царевични пръчици. Бързо, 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 бързо. Мисля, че е готов. Ето го. Колко е сладичък! Виж, открих и бележка. Имам и братче. Той има братче? Какво? Хайде да го намерим. Къде е то? Ето го! Нека да проверим. Ти братче ли си с това Лабубо? Вие сте братчета, значи. Тази бележка, значи не ни трябва. Коло. Ето, малко и на Майя да дадем нашите сладури. Изглежда се едно им се спи. Нека да ги сложим и да ги приспим. Виж ги колко са сладички. Ама чакай малко, това какво е тук? Това са пъпки. Трябва ни някакво мазило. А това какво е? Това е червено. Трябва някак се да ги излекуваме. Перфектните две лекарства. Циклотридина Макс и фенистил. Нека да сложим малко фенистил, за да оправим пъпките. Утутуту. Оправиха ли са пъпките? Вече би трябвало да са по-добре. Сега да сложим малко циклотридина. Да ти оправим буските. Спрете да говорите. Хайде. Трябва вече да спите. Чао. Малка пауза. Така, вече ги приспахме, а пък и ние трябва. И ние трябва да спим. Хайде. Лека нощ. Иване, го! Хайде! Хайде! О, Лабубута! Да ги уберем! Взимай лото! Забравихме да изключим. Айде! Лапата, бе. Това камера ли? Камера? Това камера ли, бе? Трябва да изключим. О, чакай, бе. Чакай. Хора, нямам търпение да видим как са ни лабубутата. Да, хайде да ги видим. Хайде, бързо. Какво? Няма ги? Къде са? Къде са ни лабубутата? Къде са? Няма. Някой ги е откраднал. Да.
Ама само, че да не сме ние, разбойниците ги даваха по Онези, новините. които обират лабубата. Петър и Иван се казваха. Петър и Иван. Петър и Иван. Така се казваха. Чакай малко. Полицията. Ало, здравейте, 112. Ограбиха ни едни разбойници от нашите лабубута. Изчезнаха. Изчезнаха, да. Може ли да говоря? Добре. Откраднаха ни ги. Няма ги. Легнахме да спим. И аз чух някакви звуци, но си мислих, че е климатика. Да, лабубата няма и следа от тях. И то по едно време лампата е светна. Пък после се изгаси. Мислих, че е някакъв дух. Ние оставихме лампата светната. Обаче те явно са забравили, че е била светната. Са я изгасили. Да. Кажи им го. Да, арестувайте ги веднага. Как се казваха разбойниците? Петър и Иван. Да, те ги даваха по новините. И не сме ние. Знаем, че приличаме на Иван и Петър, но Не сме ние. не сме ние. Не сме ние. Просто имаме една и съща тинска. Да, не мисля. Просто истински са много хубави. Да. И са много популярни. Всички има такива. Добре, довиждане. Да знаете, така не се обаждате на 112, трябва да научите по друг начин. Ние сме неграмотни. Кратка пауза беше това. Добре, сега какво ще правим? Дайте секунда да помислим. Полицията! Полицията! Петре! Полицията! Хвърли лабубата! Решихме да отидем на малка разходка. Ай, тъй. Може да ги намерим. Лабубата ни! Къде сте били? Така ни липсвате. Най-накрая сме едно задръжно семейство. Къде отидоха Петър и Иван? Никой не знае. Никой не знае. Иване, не трябваше да крадем, сега сме така в затвора. Ти го предложа, ма. Не съм. О, да бе, да. Че каза да крадем? Аз предложих само да вземем лабубата. Също Ти не помня. буквално ги видя. Няма значение, и двамата сме в затвора. Да. Не крадете, деца. Не крадете. Не крадете, защото ще свършите като нас. В затвора. В затвора. Това не е хубаво. Сега ще стоим тук 50 години. Ох, онези отново се върнаха лабубутата. Де да имаше някой, който да ни даде лабубо. Е страшно топло. Много е топло. Ох. А сега, деца, не крадете и не бъдете като нас. И си вземете едно лабубо. Не градете и си вземете лабубо. Чао! Чао, не, хора! не бъдете като Иван и Петър. Да. Видяхте как стана накрая? Аха.